Добър вечер, Сирина. Споделям моята салата тази вечер, която ще бъде с основа рукула. Ще добавя кейл, лук, авокадо, всички тези неща. Много мъничка чушка, червена и оранжева, домат. Това, което приготвям тук, мариновам тиквички. Как ги мариновам? Сложила съм ги в оцет и ги обръщам непрекъснато, докато се мариноват, за да бъде по-интересна салатата. Самите тиквички настъргах много бързо с ето това. Какво приготвям тук? Сега ще ви покажа в това нещо. Сложила петрушан, който сега ще си обеля. Знаете, все пак малко или много хартия да го предпазва, кожичка да го предпазва, така ще си овкуси още по-добре салатата. И ще стане невероятно. Освен това ще добавя и много мъничко си направих фъстъци, които вижте как съм покълнала във вода. Това ще бъде накратичко моята салата. Също се сещам да допълня, че ще направя дресинг към салатата от куркума и джинджифил. Винаги може да си настържите или да си нарежете на ситно джинджифил и куркума в салатата, но аз реших да добавя и от водораслите долс. Затова в моя дресинг ще бъдат мъничко оцет, водорасли долс, джинджифил, куркума, едно авокадо и към него ще подправя с кимионче. Това е кимион с куркума на прах и много мъничко червено пиперче. С това ще вкуся накрая дресинга си. Ето и моя дресинг, направен с Nutribullet. Тоест, пасира толкова добре, колкото и моя Vitamix. Този дресинг сега ще си сложа подправки. Ще объркам добре. Кремав дресинг за минерализация на тялото. С водорасли, куркума и джинджифил.